С постоянна мярка задържане под стража от днес е обвиняемият за катастрофата край Мездра, която отне живота на момче и момиче. Събрани са данни, че водачът често е шофирал екстремно, а малко преди катастрофата е отказал на единия от свидетелите да намали скоростта. Според първоначалния оглед напълно липсва спирачен път. Няма и проявено усилие от страна на водача да избегне сблъсъка, твърдят от прокуратурата. Обвинението е за престъпление с евентуален умисъл. Наказателният кодекс предвижда минимум 10 години лишаване от свобода, ако вината бъде доказана. Адвокатът заяви, че постоянната мярка за неотклонение е прекомерна на настоящия етап и поиска задържане на обвиняемия под домашен арест. Но съдът не уважи това и прие мотивите на прокуратурата. Преди ограничението от 40 км с пътен знак и последващ опасен завой, както и хлъзгав участък, лицето е започнало да ускорява. Мисля, че в пълна степен се постигна изолацията на такъв тип шофьор. Предварително е решено, че няма да обжалваме и ще уважиме каквото и да беше решението на съда. Но смятам, че беше премерено да се поиска домашен арест. Той до вчера също е бил дете. Млад човек, но всеки нормален човек предвижда в резултат на едно такова екстремно шофиране какви могат да са последствията.